Здравейте и през месец ноември с счетоводния видеобюлетин на издателство Български законник. Кои са акцентите в изданията ни този месец? Какво ще може да откриете в новите ни броеве и кои са лекторите и темите в предстоящият ни семинар? Всичко това ще може да видите сега. В 11-ти брой на списанието един от водещите материали е на доцент Александров, който хвърля повече яснота относно новата електронна трудова книжка. Основен фокус на статията са актуалните въпроси, свързани с новия регистър на заетостта към НАП, който съдържа единните електронни трудови записи на работниците и служителите. Друг интересен материал от списанието е свързан с ползване за 2023 година на данъчно облекчение за намалена работоспособност. Данъчният ни експерт Иван Минчев разглежда кои са лицата, които имат право да ползват това облекчение и на какви условия следва да отговарят, кои са новите моменти и илюстрира нормативните разпоредби с практически примери. Трудовото право е засегнато с изключително обстоен материал относно дисциплинарните наказания. Гошо Мушкаров изнася проблемите, свързани с нарушенията на трудовата дисциплина и съответните наказания, временното отстраняване от работа и уволненията, процедурите, сроковете, които трябва да се спазват, както и всичко останало важно по темата. Въпросите и отговорите от практиката са застъпени сериозно и в ноемврийските броеве на изданията ни. Изяснен е алтернативен режим за регистриране и отчитане на доставките при плащания с кредитни и дебетни карти относно работата на електронен магазин. Има материал, засягащ безвъзмездното придобиване на общинската земя от ползвател. Решение намират следните въпроси относно бракуване на автомобил, закупен чрез финансов лизинг, какви счетоводни записвания следва да бъдат направени и следва ли да се прави корекция на ползвания данъчен кредит за автомобила, в какъв размер и какви документи и счетоводни записвания следва да се отрази. Отговорено е на въпрос за давностен срок за проверка от НАП. Ще научите колко години назад могат да ни проверяват и ревизират. Данъчният ни консултант Лиляна Панева отговаря на въпроса: необходимо ли е да има регистрирано второ фискално устройство за собствена селско-стопанска продукция, която се продава в търговски обект? Добилото напоследък популярност за купуване и продажба на безналично инвестиционно злато, така наречената златна сметка, повдига въпроса: как следва да се третират доходите? Банката има ли задължение да удържа данък и трябва ли да посочва тези доходи в справката си? Отговорът ще намерите в изданието. Наш читател споделя, че техният работник се е самоотлъчил от работа, като е напуснал страната и по никакъв начин не може да бъде открит. Това поставя въпросите: как ще водят този човек на отчет? До момента, в който ще получи заповедта си за уволнение, ще дължат ли осигуровки? Какво се случва с трудовата книжка, която по негово искане се съхранява при работодателя? В статията се дават отговорите на тези въпроси. Объркващата за наш читател дефиниция на ЗДДС за дълготрайни активи и свързаните с това въпроси как и кога следва да се извършва корекция на ползван данъчен кредит при бракуване на стоки и други активи. Отново отговорът е разгледан на страниците на списанието ни. Специално внимание бих желала да обърна на годишния счетоводен семинар за 2024 година. Събитието е целодневно и ще се състои на 24 януари в НДК София, като вие може да участвате както на място, така и да я заявите пълния видеозапис. Семинарът засяга всичко важно, засягащо работата на един счетоводител. По ЗДДС говори данъчният ни консултант Валентина Василева. Годишно приключване ще разгледа госпожа Цветана Янкова, а Спасия Петкова е лекторът ни по осигуряване, а доцент Андрей Александров ще изясни всички трудовоправни новости. За всички наши издания и семинари все още са в сила отстъпките за ранни записвания. Затова ви каня да разгледате сайта ни законник.bg
или да се свържете с нас за повече детайли и подробности.